на кръстника, за да кръстава детето. А, още една женичка идва. Дай, Иван. Дай, баба. Баба му. Баба му на Иван, който би трябвало да кръстяваме детето, дава 2 лева за името на детето. И така. 2 лева дава баба му за името Иван. И така предоставяме микрофона вече на кръстника, за да кръщава детето. И така името остана Иван. И така започвам да кръщавам детето, името му ще бъде Иван. Чуй си името Иван. Чуй си името Иван. Иван. И така ще бъде по цигански име. Баню, баню. Шунто ало баню. Шунто ало баню. Шунто ало баню. Паун! Другари, действително кръстникът направи голяма чест, за да кръсти детето, и така ние разбрахме, че на това кръщене детето, името му е Иван, а по нашему баню прекорът му е Паур. И така много благодарим на кръстника и на кръстницата, действително на тях. И сега. Всяко желание и всеки предлог се заплаща. И така, комета и комицата сега ще даряват, ще разменят подаръци за това желание, дето действително кръстника направиш. И аз съм съгласен, защото всяко вид желание се заплаща. И така, комицата дарява кръстника. Дарява го с един потник, едни чорапи Адидас, едни слипове от Гърция. Една риза с черна вратовръзка, ризата от Франция, а вратовръзката е чисто българска. Един панталон от Кабардин. Платът е произведен в България, но е внос от Гърция, защото ние доста износ правим. Една фанела, да не говоря откъде, от Персия. Персийски килим, където правят, там е плетена. Една кавлия, ако се изпоти, действително да се обвърже. Едни нощници от Италия. Нощници са много хубави. Долу-горе може да минат за най-новите модели. Другари, погледнете костюма. Този костюм не е нужно да кажа откъде е, но може да го предложа само, защото би трябвало да го знаете. Костюма е произведен в село Пазарово. Коланчето е
Коланчето е от павлиона на Стариков. А тези постали са от Синеморец. Най-големият магазин за сега Нармах. А обувките на Кръстника са от магазин Валентина. За сега най-голямата фирма за обувки. А сега ще говорим вече за Фармахим. Така гледам, че Фармахим никой път не се излагал за фирмата. Другари, Фармахим, Германия. Навсякъде има Фармахим и ние говорим за него. Едно нощче, пик-пик-пик, паста за бръстене и една четка също за бръстене. Направено от най-меката кожа на цигара. Ето огледало, да се види, да не се подращи. Огледалото, производството не мое знам, но производството е на местно производство на Америка, патенти и японски. Одиклон, озон, също е произведен, когато беше фабриката в Балкота. Четка и паста за зъби. Дезодорант. Сезам, отвори се. Сезам, отвори се. Френско производство. Другари, обажда са Фармахим Айдос. Кики. За сега един от неизвестните, които предполага големи работи, че ще бъде така, но той е с нас. Фармахим Айдос. Един крем за ръце. Също Фармахим Айдос. Един пръстен от Динър, чест Динър, това е Гърция. Едно гребенче, естествено той на голяма коса, той е един от най-примерните тога между нас, но ще го е пол. И една чантичка, може би за мен, ако е съгласен Кръстникът, но мисля, че няма да е съгласен, защото той действително му е необходима. Носи документите, да ви поднеса само къде автобиографията само за леко, работи като доставител на БАН. И така, неговото предложение е да се махне, да дойде сега Кръстницата. А сега да видим Кръстника какво ще дари Кръстницата. Комеца, не Кръстника, а Комеца. И така, Комеца дарява на Кръстницата. Е, това е лая лошото, защото не искам да гледам. Но ще си затворя очите, запомни какво е. Един комбинезон, един дребни гащи. Абе, да ви не знам как да го наречавам, ситилион. И така, това е за Кръстницата. И една ножица, няма да кажа откъде са произведени, защото всичко е от Франция. Естествено, че и Кръстницата, и тя предоставя начинът от франските момичета. И така, казах, че няма да предложа откъде са дрехите, защото са от Франция. Една рокля, също от Франция. Другари, роклята се събира само на една шепа. Другари, комеца май де много да дава, а след това не знам какво ще стане. Още една рокля. Една блуза с една зимна кола. Или той не иска само за лято, а и за зима е готви. Друга, един пенуар, също комета за Кръстницата. Една престилка. Един черпогашник.
едни плетени чорапи без пети, едни пантопи домашни, една дамска чанта, едни сандалети. Трвари за фармахи, ма знаете вече от какво што е произведен, не е дошло да го каже. Един шампон. Четка и паста за зъби. Един крем и вета. Доста джунджури има, се казва това нещо, сенки. Сенки. Едно червило, опа, червилото също позна, може да ще женявате. Един лак и лакочистител, противо показвато. Един дезодорант. Обици, гримна и герданче. Това е комплект. И още едни обици. Една шнола. И един гердан. Също комплект. Една брошка. И един пръстен. Една гривна. Един гребен. А сега да заповедва на кръстницата голямото момиче. Опа, най-голямата кръстничка от децата. А сега и нея ще я даряваме. Даряват се с една ножница, едни чоропогашник и едно пликче. Една блуза битова и една ламбада. Една панелка, лятна и една рокля, също лятна. Едни пантофи и едни обувки от най-новия модел с черна панделка. За сега с панделките са на мода. Една дамска чанта с един пръстен вътре. И едни обувки и една брошка. Така, заповядайте, е пълна. Казах преди малко, че панделките са сега мода и искат да я правят модна. И така, две червени панделки. Четка и паста за зъби. А зъбите са най от едни. Един шампуан бебе. И един крем. И така, нека да бъдем благодарни на комеца и комицата. Сега, за сега е предоставено да доди и момчето. Момчето да добавя. Опа, момченцето дойде действително. Момчето е тук пред нас, мисля, че го гледате. Той се дарява с едно пикче, чорапи и един попник. Айде. Една ножница. Комплект зимно костюмче. И едно лятно малко фънки, фънки костюмче, фънки. Ние сме сега в пълна демокрация, би трябвало на всякъде да бъдем възможни. Един шампуан, бебе. Чала, бе! Добре. Четка и паста за зъби, също ли за него? И едно кремче.
едни сандалети, едни от най-новия модел буфи. И така ще бъдем благодарни тук на комисията и комеса. До сега даряваха тук кръстницата, кръстникът и децата му. А сега да заповяда баща му и майка му на кръстника. На кръстника баща му и майка му. А децата може да се изтегнат назад. Ало, децата изтегнете се веднага. Изтегнете се. Напълно се изтегнете. Дай, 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 още, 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 още. Още ще ме разсърдите. Още, още бе. Още малко. Още малко. Мишо, още малко, още малко. И така, бащата и майката да заповядат на кръстите. Така, на място ли ще? Добре. Ако може и тук така. Баща му на кръстника се дарява с една риза от името на комисията, с един потник, с една кавлия. А майката на кръстника се дарява с един комбинезон, с една нощница, една пристилка и едни чорапи. А сега да заповядат майката на кръстника и бащата. Майката. На кръстницата, така ли? А, на кръстницата. Нека да бъде извинен на кръстницата. Ето и те се явяват. И така, бащата на кръстницата се дарява с една риза. Моля, заповядай. С един потник, с една кавлия. А майката с един комбинезон, една нощница, една пристилка и едни чорапи. Няма лично. На кръстника брат му да заповяда. Боле, боле, боле. И така брат му дойде. И така брат му на кръстника се дарява с една фанелка, бигмол, с един потник и с една кавлия. Жена му се дарява с един комбинезон и с една пристилка. А сега да заповяда сестра му с мъжа си. Мъже е войник, но се дарява също с една фанелка, с един потник и с една кавлия. А самата не е дарява с един комбинезон и с една пристилка. Мът кръстника, на кръстницата се сестра и да дойде. Голямата сестра. Пешка! И така сестрата и спокои е дозова. Спокои се дарява с една фанелка, с един потник, с една кавли. А сестра и се дарява с един комбинезон и с една пресилка. Да заповяда по-малката сестра на кръстницата. По-малката сестра на кръстницата. Thank you.
И така? Сестра и се дарява с един комбинезон и с една пристилка. И така, много благодарим за комеца и комицата. Нека да бъдат живи и здрави! А сега да видим какво ще дарява кръстникът и комисията за детето. А малко музика, докато те се приготвят. И на здраве на всички! Ще имате време така да направите сърцата на всички присъстващи, но сега имаме още малко време. И така, кръстницата дава подаръци за детето, което е кръстен. И така, едно лятно костюмче, но къде да го оставя? Ало, комисия. Мини от другата страна. Още едно лятно костюмче. Още едно лятно костюмче, станаха три. Още едно, четири. Още едно, пет. Още едно, плетен. Шест. Още едно, седем. Станаха много. Още едно, осем. Още едно за плажа. Девет. Още едно, 10, бройте нататък, защото аз мога да изгреша. И така, още едно. Една пристилка с долни гащи, комплект за дома. Другари, тук пащаме едно въженце. Доста чоропогашница, но знам. 15 чоропогашника с щитките и въженцето. Е, това е голяма работа. Няма да се мъчиш, няма нищо. Другари, още едно въженце наредени с 15 клипчета с щитките. Това още по-голямо задоволство. Другари, гледате комплекта, не мога да ги изгровявам, смямо щапките. Чапките са едно, две, чорапите са две, шишоните са един, едно шалче и още една шапка, две кърпи. Това е комплект също за детето. Едно лигавче. Още едно и още едно, станаха три. Пикални ли? Попикални ли? Как се казва това? Нещо против това, което да не прави много работа, за да не застава в перане на майка си. Пране няма да има, що има това нещо? Спасяване. И така, едно костюмче с яке качулка, панталон с носни копчета, и едно мозно етикетче. И с закачалка. Тока, другари. Кръстницата ми каза едно, което действително е много правилно. Това бяха летните, а сега почваме зимните. Това е от първите зимни. Почвам с второто зимно. Станаха четири. Другари, доста са. Пет. Шест.
Бройте на татък също е костюмче. Още едно. Другари, кръстим се казва, че доста е напрегнал. Ансук за спортуване! А те не се намира! И ще бъде отец сега толкова. Една нощница да бъде малко по-свободно спането му. Едно отделно панталонче. Една фанелка. Още една фанелка. И още една фанелка. Станаха много фанелки. Другари, мисля да го пращат към ескимосите. И едно ескимо против студът. Един чершав. Един плик. Една възглавница с една котка да го забавлява. Картина, е? Другари, това не знам как се нарича, но е за кушечка. Кушетка ли? Стол? А за количката? Значи да не се отцапва количката, слагат първо това и тогава вече за количката. Иначе няма право на количка. И едно одеяло. Едни сандалети. Пуф! Още едни сандалети. Почнахме с още едни. Едни обувки. И още ни обувки. Тя мисли, че магазин ще докара. И да бъде живи и здрава предварително казвам. Не сме свършили. Една чиния. И една вилица. Една чаша и лъжица. Един сапун и сапонерка. Една паста и четка за зъби. Едно огледалце с едно гребенче и снимката Ален Делон. Една касичка за спестяване на малко пари. То се следващи ден. А това малко ми е неудобно, може и мен да заплаши. Но ще го направим барабанджия. И едни карти прямо спорта. Черен Петър. И една дрангалка за самозаволнение. Едни очала. Казахме, че ще го правим Ален Делон и така ще бъде, да знаете. И един часовник за точност с мадамите. Време! Другари, името му е Иван. Знаем, че Иван е музикант и искат също да му направят чест на музикант. Да придружава чучо си като барабанист. И цял млад отапа от САЗ Бургас. Мас. Мас количка. Извинявам се много, модификацията е мас. Другари, тук има един голям куфър. Куфър ли, какво е, не знам. И искам да го отворя, може да е празен. Или, ако се спомните, само ще се отделя един момент от пазара. Имаше една кутия с две тукли за видео. Една тукла струваше 2500 лева. А това не знам какво е пълно. И така, може ли да го отворим? А, това няма да стане. Иска ножка. Благодаря много за човека, който би трябваше да носи. Ого, другари, тук има лъскави работи. И така, като водица вадя от морето рибата, една количка. Пак ще се изложим и затваряме говора, защото не сме излъгани.
Продължаваме още с кръсницата. Тя не е задоволена, а пък аз вече се измори. А другари, кръсницата вече мина. Унесец не е минал, но не е минава. Зо, за сега малката кръсница, дъщеря ви дава 10 лева. И момчето дава 10, дава 20. Говори, кръстникът даде една червена книжка, жълта ли как да наричам, зелена е, не съм делтонист. На името на Иван Николов Христов. Мичурин. Спестени флогови пари. Доста са. На 4-5 пъти ги е скъстявал, може би. 150 лева от кръстникът. А сега една музика за изпращането на кръстница и кръстница. Музика за него. На място един кичек, на място. На терена, на терена. И кръстникът, но ще имаме време пак да ги разиграваме, няма. А сега вече ще продължаваме нататък по нашия гонорар. А сега, другари, що минаха кръстникът, кръстницата, комеца, комицата, идва време за името. А сега да видим, до сега спорише, а сега да видим дали ще спори с мен, аз не съм лесен. И аз мога да споря. Но да видим какво ще дали името. Може ли до мен? До мен! И така, другари, погледнете, това е Иван Паура, но него име е кръстен детето. Другари, той ми даде 4-5 хартии. Аз съм длъжен да ги броя. Един път, два, три. Аз за 60 лева един кичек за него. Може би и жена. Така лесно име не се пилече. Станаха 80, 100 лева от името на Иван. Много му благодарим. А сега жена му. Жена му също дава 50 лева за името. И 2 по 10 от неговите деца. Или общо 170 лева от негото име. Моля един кичек за изпращане. Музиканти. А сега да заповяда
Бай Христо! С жена му. А, жената й няма. Добре, да забоя да тогава бащата... А, дойдох? Добре, да забоя да тогава. А сега? И така, на сервиторите, Стойчо! Стойчо! Две-три пири и безалкохолно за музикантите. И така, другари, на вашето внимание е Бай Христо, бащата на комеца. А така, Бай Христо, да видим ти колко ще задеш. Сега. Така. Добре. Помагам на сина. Дел си. 10 каси. Дори 100 лева. Другари, Бай Христо, бащата на повеца, помага на сина си с 2 овце, 10 каси пири и 100 лева парично. Моля ти, чека за него. И 100 лева парично. Антари улица, жителна кила. Антари улица, жителна кила. Благодаря много на Бай Христо. А сега да завоя на Симеон, бащата на комицата. С жена си. Аз през това време ще кажа на здраве. Другари, майката дава също 100 лева в това било тържество. Браво на тях! Нека да са живи и здрави! Бължи! А сега да запоява Бай Симеон, един от най-големите горени. Работи в горското стопанство, за дървото казва камък. Не е така. А добре дошъл, Бай Симеон. Тук казахме, че си горене, че си търговец. И така това е бащата на комисията. А да видим с какво можеш да помогнеш специално за това тържество. Другари, Бай Симеон, докато се приготви парите, искам да ви уведомя, че и той помага на зеци с една овца и 5 каси бира. До сега! Но гледам тук някакъв клик. Чувал бе. А, чувал ли? Ако е чувал, ще напусна и сцената. И така. Почвам да броя. 20. 30. 40. 50. 6. А музика! За 50 лева музика! И продължава 60. 70. 80. 90. 100. Музика. Още един чешек. Thank you.
120, 130, 140, 150. Още малко музика за 150. Стой 70, 180, 190, 200 лева и един кючек. 200 лева от него име. Децата да се изтегат. Така Байзевион даде 200 лева от него име, с една овца и пет каси бира. А сега да видим какво ще каже майката. Другари, майката не иска да се занимава с мене, направо так една пачка. Пачката е от 100 лева. По един лев са, не е нужда да ги броя, мисля, че няма да бъдат излагани. 100 лева от името на майката. 300 лева от тяхно име. Един кючек за изпращане този. Нека да бъдат живи и здрави. И така да помагат на всички деца. Благодарим много, Байсевиле. Да си живи зов. И търговията да ти върви. Да, както ти вървиш, да си дом гора. И така, да заповядат бащата и майката на кръстника. Не, точно така, на кръстника. И така, бащата на кръстника идва. И така, бъде от името на бащата кръстника, става 10, 20, 30, 40, 50, 60 лева. Една музика. Една музика. И така, много благодарим. 60 лева от името на бащата на кръстницата. А сега да заповяда бащата на кръстницата и майката. Стоян Милев от Бащопол! Така, добре дошъл, колега. Добре заваре. И сега на вашето внимание, Стоян Милев от Автопол, бащата на Красноцина. Гаре,
ще изслушвате много добре. Знаете, ние сме строеш малко, но независимо от това, първо искам петля да ме изиграят малко така, да си понастроя така и после. За музикантите ли са тези проблеми? Не, просто за настройка. Започваме за настояването с петлева. Моля един кичек за настройка. Ще се настроиш. Чувствам, че ще се настроиш. И така продължавам с теб. Още 5 да. Още 5. Музика. Още малко музика за него. И така, колега? Още 10. Още 10 станаха 20 лева. Още малко музика. Другари, това е настроение, Още 5 лева давате настрояване. Да се настроява. Да видим тук къде ще Другари, колегата се настрои и естествено даде 30 лева за настрояване. А сега жена му? Другари, жена му дават 20 лева и общо от тях 50 лева. Нека да бъдат живи и здрави. А сега за присъстващите, за което иска, моля да заповяда, кой каквото има да даде. Не е нужно да каля, защото сме много. Присъстващи са много и не е нужно да каля. Аз съм съгласен, но познавам всички, непределно ясно е. Всеки, който желае, моля да присъства за даряване. Обадът от Токтопол дава 20 лева. Братът на кръстника. Ай, другари, който има по-бързо, за да минем на другия етап на конота. От Октопол също дава 20 лева за кръстене. Ако кажа дали има, знам, че има, не е нужно да казвам дали има или няма. Аз говоря само по-бързо. Другари, 2 лева дава. Иди от Търно и Шона. Мели ти жал, Пашко, меко се беше. Ако присъства, естествено, моля да замини Пашко Мерков. Но тя му кери малко мен е удобно са. Двата лева ви давам тук, без тежал. И така, межал. Аз ще се обрана. Сестрата на... На кръстника дава 10 лева. И така, другари, нямаме време. Мисля, че има бажанаци, има братя, сестри, унуци, племенници. Моля, братовчени, моля да заповядат, защото имаме и друг тертип малко на игра. 10 лева дава Оназъж. 10 лева дава Опанов. Осимилонец Корочов. Нека да бъде жив и здрав.
И така нямаме време. На кръстника, дето е кръстник за тази работа, кръстникът му, него е кръстник, дава 15 лева. Или отдачко. Така ли? Дава на кръстника. Така. Кръстникът на кръстника. И така, ако има други, мисля, че има и нямаме време. От Мичурин дава също 10 лева за кръщене. От Дудов, окаяно със гърло, дава 5. Другари от Силю, Палиско Рожа, отрът дела 10 лева за изпращане. Ористи, около две скоро също 10. От Петис, също 10 лева за кръщенето. Оясо, Комадорегора също дава 10 лева. Давайте, другари, защото няма време. От Тошко, от Мичурин, също дава 10 лева. Нека да бъде жив и здрав. 10 лева дела Омит и Миткоица. Или Омитка, са така, Омитка. Олили Сахтевода. 10 лева дела Олили Сахтевода. Пак ще ви скоро. Естествено, че ще ги броя. Те са доста. Те са с по 2 лева само, нови от банката. А да ги броим сега. И така, 25 парчета по 2. Това са 50 лева, дава Бай Христо. Нека да бъде жив и здрав Опро Пантолос. Една музика за него специално, малко да ми чакат другите. Една музичка. Той е дялото на убийцата. Моля. И продължаваме с другите. У нас тут и цинда, дяло Исаков, Медалечков. И 5 лева дела Лесно Павел, който се намира в Германия. 15 лева общо за... Нека да бъде живи за той, но всякъде прави така. О вас, Косо, за Копо. Онакоро дава 30 лева за кръщането. Нека да бъде жив и здрав и така да се озимява на всякъде. Оречес от Ахтопол дава също 10 лева. Тогава и Кури Матори дава също 5 лева, нека да бъде извинен чайкера от пряко лево. Обажда са тигара от Мичурин и лозицата е до мене, дава 10 лева. Нека да са живи и здрави. Козела? Другари, до сега говорим и за лолови тигри, а сега ще говорим за козел. Козела от Мичурин също дава 15 лева за кръщането. Нека да бъдат живи и здрави. Другари, и Мина, и Ветлица също дава 15 лева за кръщението. И Мина и Жора, оба ели, дава 20 лева. Оемир, и Джината Оемир, дават също 10 лева. Оре, чонго. От Марика, дядо Чанко, дава 10 лева за семейството си. Компаниот, Мичурината, Пидагоро, също 10 лева. Компаниот, дава също 10 лева. Другари, ако има, дайте по-бързо, нямаме време. Другари, обажнако, Солистес, дава също 10 лева за кръщени. 10 лева от Банко, Соцареско. 10 лева дела от Банко, Соцареско. 10 лева, да. И 10 лева дена, Оефескоро, Джоу, Еници, от Анаса.
Orajcu za topul. Orajcu za topul dava 10 leva. Pozdrav za Merkos i Čajlje Skirikate i Kalinka Antela 10 leva za što se javim po semenstvu. 5 leva za Šašo Batmako i 5 leva za Utrovinsku Rup. Bojno. Друга ли каде доста по 10 има? Оценка! Багал ги леска, каде е Олеско Ровенище. Дела! 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Ева тата е добра ли? 100 лева Оценкоста! Моля на музика си цяло на Оценкост! Моля музика! Продолжавам с населението. И така, останал съм от Оренко, дела 10 лева. Трябвате го уразите. А сега? От Дряновски. Другари, имаме един кагеновски Дряновски. Опарям! Поиселско, дела 15 лева за кръщането. А какви колеги пък ожарла? Дика и Кала Борис на жена Кунци, на Найатар. На Найатар. А го пастернека докате, пастернека. Каза музиката пенел, каза гаче. Моля музика си!